Отиваш на църква и ти вътре си заспал на последния стол, понеже там е топлишко и климатиката удари малко по-силно. Идваш на църква и сякаш имаш чувството, че си по-скоро в някой хотел, в който пуснаха някаква много хубава нежна музика, ти си стоиш на канапето и слушаш тази хубава музика и тя те преспива и тук преминават само агънца, и си преминават с едни пухчета, малки, сладки. Църквата не е място, където да спим. Църквата не е място, в което просто да дойдеш и да почиваш, защото вкъщи е много шумно. Църквата не е място, в което просто да си седиш на стола. Църквата не е място, в което ти трябва да отбиеш номера, защото просто няма какво правиш вкъщи. Църквата не е място, в което да дойдеш да се топлиш, братко и сестро, понеже нямаш пелети. Църквата е място, в което ние отдаваме слава на царя на царете. Църквата е място, в което ние величаваме Бога на боговете. Църквата е място, в което трябва да има извор, трябва да има небесна връзка слава на това място. Църквата трябва да ходи в слава. Преди малко Гошо каза нещо много важно и силно. Рибите ще те разпознават и ще скачат сами в лодката ти, когато от тебе е царя. Те ще скачат сами. Няма да е нужно дори да хвърляш мрежа. Просто ще скачат в твоята лодка. Няма да е нужно, Гошо, да звъниш на Цуло и на Пуло, за да ти дам обекти. Те ще ти звънят и ще ти казват да бим за тебе Николаев обект. Чуйте, знаете ли защо? Защото царят е до тебе. И ти си разпознаваем. Знаете ли какво означава символ короната? Управление. Кажи с мен управление. Още веднъж управление. Още веднъж за разсеяните. Управление. Чуйте ме, сега искам да ви кажа. Вие го имате. Вие сте увластени и на вас се поставя короната на управлението. Бог ще смъмри поглъщателят в живота ти. Той няма вече да наблежда на финансите ти, на здравето ти, на живота ти. Знаеш ли защо? Царят е с теб. Някой път имам чувството, че никой не схваща на кой служиш. Никой не разбира на кого служиме. Имам чувството, че сякаш хората не разбират и не асимилират, че ние служиме на Бог, който е над всички други богове. И ние служиме на царя на цялата планета и галактика и съществуване на небе и земя и под земя и отгоре и отдолу и от всякъде. Ние служиме на Господа, който управлява всичко. Кажи, Бог управлява всичко. Чуй обаче, кажи, Бог ми даде да управлява всичко. Ти глава ли си или опашка? Понеже във Второзаконие Бог е заповядал на своите и е казал: няма да бъдеш казал пашка, вече ще бъдеш глава. На всичко. Няма да пълзиш долу в мизерията, в бедността, в праха, в каквото и да е било. Бог те постави да бъдеш глава. Глава на всичко. Главата управлява. Главата вижда. Главата мисли. Главата има уши, които да слушат Бог, очи, които да виждат за напред и уста, която да декларира и нещото, което ти искаш да дойде. Амен? Кажи в името на Исус. Кажете го смело. Кажи в името на Исус. Всичко, което запушва кладенците ми, точно сега да бъде отпушено. Кажи в името на Исус. Всичко това, което спира благословението ми, точно сега го разрушавам. Кажи в името на Исус. Всичко това, което те пресира, което ме разочарова, което ме забавя, кажи в името на Исус, няма да успее. Кажи, няма да успее. Кажи, няма да успее. Кажи с вяра, няма да успее. В името на Исус. Когато започваш това, което казваш да го живееш, тогава вече виждаш плодът на вярата ти. Ако някой е жаден, жаден ли си? Ако сте жадни, вижте, Бог не идва да дава на някой, който не е жаден, Стефан. Бог не дава на някой, който не иска. Бог вижда сърца, които са готови, жадни и гладни за Него да приемат, да взимат, да поглъщат. Ако не сте жадни за Господа,
ще бъдете жадни за слава. Ще бъдете жадни за финанси и ще гоните цял живот финансите и няма да следвате Господ, който дава финансите.